Здравейте! След десетките сигнали, които получихме в редакцията на Благоевград Нюз за автомобили, паркирани по всички улици на Благоевград, които са спрени от движение, с изпуснати гуми или очевиден двигателен проблем и не се карат от години, решихме да направим една проверка в Благоевград за автомобилите паметници. Намираме се на улица Илинден. Само тук има паркирани два автомобила, един за друг, и двата имат лепенки, зелени лепенки, табели от община Благоевград, с които биват уведомени, че автомобила трябва да бъде махнат от мястото, на което е паркиран. Това обаче до момента не се случва. Вижте какво казват съседи. На мен специално не ми пречи, защото тук пред мен никой не паркира, ама има хора, де няма къде да си паркират. Вижте какво става. Спрени ли са от движение автомобили? Нямам представа. Кара ли ги някой? Никой не ги кара. Ей, да, си седиш, нали гуми, прах ще сали. А на улица Шарпланина в квартал Освобождение нещата не стоят по-различно. По протежението на цялата улица открихме цели 6 автомобила, които са спрени от движение. Някои от тях имат предписание от община Благоевград. Зад мен се намират два от тях, за които е очевидно, че не са се движили от много време. Потърсихме за коментар Кирил Манов, главен инспектор обществен ред в община Благоевград, който даде светлина по въпроса с процедурата по премахване на тези автомобили. Той обясни, че най-напред се залепя стикера. Има срок за реакция от собственика на колата – 3 месеца, след изтичането на който се дава ново предписание. Тази процедура е свързана с много протоколи. Тук участват служители на сектор сигурност, обществен ред, охрана, транспорт и опазване на околната среда, паркинги и гаражи и КАТ. Той допълни още, че макар някои автомобили да имат залепени стикери по стъклата, собствениците им все пак плащат данъци за тях в община Благоевград и така, макар да не са годни за движение, не са в нарушение, паркирани с години на улицата. Кирил Манов се ангажира още да разпореди спешна проверка за всички автомобили, за които ние от Благоевград Нюз подадохме сигнал. Очаквайте продължение по случая.